Така. Много съм як, няма какво да приказвам. Ето е филията, спрях клипа без да искам. Така. Ако се питате в този, защото има 3 минути. Е, само за мен. Проклята кутия. Да. И какво може да правите с сандвич пред вас? И трета стъпка. Просто му се наслаждавайте. Ако обичате да ви е надробено, разбира се, ще го нарежете с нож. Не е лукс, направо много яка. Оп, обичам едно. Това е костия. Ами... Общо взето... Това е... Първи е клип как да се направите сандвич филе масло. Вау! Сандвич филе масло! Това ли беше, което измислих? Сандвич масло. Филе с масло и салам, какъвто пожелаете вие. Еми да. Това за клипа малко замите. Надявам се ви е харесало. Абонирайте се за мен. Лайкнете клипа. И... Ами, какво друго мога да кажа? Махайте се от тук, защото май ще умирате. Goodbye на всички. Ще ли се тук, бе? Удачи гледахте този клип.